Вчера излязох с една моя приятелка и тя беше като искам много да къстомайзвам дрехи, но най-вероятно ще изчакам да стана 18. И аз се опитах защо. И тя беше като ами защото тогава ще имам повече възможности и повече време. И аз, която вече съм на 18 и работя, бях като не, няма да имаш нито повече време, нито повече финансови възможности, нито повече нищо. И се замислях за това колко много хора чакат подходящият момент, който никога не настъпва, за да правят нещо. И това е за какво ще си говорим днес. Аз съм Катя и това е Get Ready to Talk. Предполагам, вие в някакъв момент от живота си сте искали да се занимавате с нещо, но после сте си мислили, аз ще почакам още. Ще видя какво ще се случи. Аз самата, когато бях на 15, си мислех, аз ще започна да правя това, но когато порасна. Аз ще започна да се интересувам от това, но когато порасна. Сега, постфактум, след като пораснах, уж осъзнавам, че е нямало абсолютно никаква причина да отлагам тези неща. И ако бях почнала тогава, вместо да чакам по-подходящ момент с по-подходящи условия и да се надявам на това, че след някакво време ще съм по-компетентна, аз сега ще да имам много повече умения, ще да съм получила много повече хубави преживявания. И се замисля защо съм го направила. Примерно, аз много исках да се науча да шия. Много дълго време, много исках да се науча да шия. И не почвах да правя нещо по въпроса, защото си мислех, че трябва да чакам да имам повече свободно време, или да чакам да имам повече мотивация, или да чакам да имам повече възможности. И след това осъзнах, че докато аз чакам да се появят някакви по-хубави условия, другите хора просто го правят с това, което имат. И постигат по-добри резултати от мен. И осъзнах, че на много от нас им е свойствена чертата да чакат най-добрите възможни условия, за да почнат да се занимават с нещо. Защото си мисля, че единственият начин да достигнеш до добър резултат е като си осигуриш идеалните условия, за да започнеш едно начинание. Дали говорим за бизнес, дали говорим за ново хобби, дали говорим за връзка, а те не се появяват. Защото животът е такъв, че ние никога няма да имаме идеалните условия, за да започнем нещо. Вие никога няма да имате достатъчно време, достатъчно енергия, достатъчно възможности или в много рядки случаи вие ще имате идеалните условия. И хората си мислят, че ако не дочакат този момент, в който те ще имат перфектните условия за нещо, те са обречени на провал. И това е какво ни спира всъщност. Докато това въобще не е така. Дори да имаш всички условия, ти пак имаш шанса да не успееш. А пък има и хора, които са започнали от нещо много малко и са преуспяли в дадена област. Така че това зависи от адски много фактори. Нещото, което седи за всичко това, е самосаботирането, защото по този начин ние, тъй като нас естествено ни е страх да започнем да правим нещо ново, защото има много неща, които могат да се прецакат и това е трудно, и нас не е страх да поемем отговорност за резултатите от нашите действия. Защото ако ние започнем дадено начинание, ще взема конкретен пример, за да не говоря толкова абстрактно, примерно да вземем бизнес някакъв. Ако ние, примерно, решим да си отворим магазин, говоря абсолютно абстрактно, отваряме този магазин, магазинът не потръгва, не се развива, няма достатъчно оборот и ние трябва да го затворим. Нас ни е страх да поемем отговорност за евентуалния провал върху себе си. Защото не искат да поемат отговорност. Вместо да прекрачим страха и да започнем да правим нещо и да поемем отговорността за прекрачването на този страх върху себе си, ние предпочитаме да преместим отговорността за началото, за самия акт на започването върху нещо друго, което не зависи от нас. В случая това са перфектните условия за започване. В живота не се случва идеално, защото има твърде много фактори, които не зависят от нас. И илюзията за това, че всичко може да е идеално, е много ограничаваща и много залъгваща. Тази илюзия всъщност седи желанието за контрол. Ние искаме да си мислим, че можем да контролираме нещо. Всъщност ние можем да контролираме много малко. И зад тази илюзия седи нашето желание да знаем бъдещето, да се подсигурим, но всъщност хората не искат да приемат, че няма как да са наясно с всичко, което ще изкочи в бъдещето. И ние искаме да си мислим, че можем да контролираме всички тези фактори.
които могат да повлияят върху изходния резултат. И докато вие чакате мотивацията, вдъхновението, духовния мир, финансовото благополучие да ви падне от небето и да ви създаде идеалните условия, за да може вие да започнете да се реализирате, другите хора просто го правят и го правят не благодарение на, а въпреки трудностите, които им изкачат на пътя. И моето лично мнение е, че така човек научава много повече и се развива много по-бързо, защото ти можеш безкрайно да проучваш, да се запознаваш с теоретичната част, но нищо не се учи по-добре, отколкото когато навлезеш в практиката. Това е толкова. И тук стигаме до момента, че освен всичко това, което изброих, казах, много хора прехвърлят отговорността не само върху всички други фактори, които не могат да повлияят, но и върху мотивацията. И си казват, аз нямам мотивация да правя това. Хората не разделят отсъствието на мотивация с физическата невъзможност да направиш нещо в момента, защото наистина има такива моменти, в които ти просто не можеш физически да направиш нещо в момента. Просто се чувстваш изтощен, усещаш, че си достигнал капацитета на своя организъм. В моменти ти просто трябва да се дадеш малко почивка. Бъркат това състояние с отсъствието на мотивация. Отсъствието на мотивация от това, че ние не виждаме смисъл в дадено нещо. Повечето хора, които се занимават с личностно развитие, някакви тренери, коучове в интернет ще ви кажат, че мотивацията е много важна, ти трябва да изчакаш правилната мотивация. Но мотивацията за мен е моментно нещо. Мотивацията е това, което те тласка да започнеш. Мотивацията е този ритник в петата ти точка, който те тласка към това. Да започнеш да се занимаваш с нещо, но това, което те кара да продължиш, да стигнеш до края и да достигнеш до някакви резултати, е дисциплината. Защото ти не винаги ще имаш мотивация да се занимаваш с това, което правиш. Далеч не винаги. Ще има моменти, когато ти просто няма да искаш да се занимаваш с това, което правиш. И нещо, което ще те задържи в твоето занимание в този момент, е дисциплината. Това да можеш да правиш нещо без да виждаш смисъл. И хората постоянно спорят за това какво е по-важно. Някои, особено вашите родители и вашите баби, дядовци, ще кажат, дисциплината е пътя към успеха. Ако нямаш дисциплина и ти нямаш нищо, по-младото поколение ще ви крещи, че мотивацията е всичко. Всъщност и двете са еднакво важни, защото ако ти започнеш да вършиш нещо, да имаш каквото и да било желание да се занимаваш с това, чисто изхождайки от принципа, че трябва да го направиш и живееш така цял живот, ти няма да бъдеш щастлив, ти няма да получиш никакъв успех, защото никой не е достигнал до успех, до истински успех, вършейки нещо, което не иска да прави. И животът ти просто ще се пропилее. Ако нямаш дисциплина, ти ще започнеш дадено начинание, ще стигнеш до някъде, после ще дойде един момент, в който тази мотивация ще изчезне временно. И ако нямаш дисциплина, ти няма да можеш да продължиш. Ти просто ще го зарежеш и ще прави така всеки път, когато мотивацията секне. И единственият начин наистина да успеем в това, което вършим, е комбинацията от тези две неща. Създаването на дисциплина, изграждането на такова качество като дисциплинираност и наличието на мотивация. И с това моят мейкъп е готов. Надявам се това видео да ви е било полезно, надявам се да сте чули нещо, което да ви помогне във вашия живот. И с това ви пожелавам хубав ден, вечер, лека работа, приятна почивка и